След 10 без 15 може да видите, че пистата е празна, няма никой. Това не е било никога. Никакви хора. Тук, там е някакво. Това винаги е било пълно до положение, че едвам се движиш. Вижте. Ще седиш в YouTube. Супер. Бе, празно, празно. Няма никой. Ще има нататък да видите. Тук при Мерцедес погледнете. Няколко човека. Единствените от Monster Canada, които дават нещо. Bonjour. Merci beaucoup. Спечелихме тапи за уши. Формално си, мерси. Ето, моето хлапе спечели една уса. Може да видите, няма хора, няма хора. Това е безумен ужас. Пепси празно. В други години тук просто не можеш да минеш.